и с прогнозата за времето. Днес денят започна с слънчеви часове на много места в страната ни, но по-късно отново ще се развие купесто дъждовна облачност и очакваме валежи от дъжд, които ще бъдат почти повсеместни. Постепенно ще нахлува хладен въздух от северо-запад и температурите през деня ще бъдат в интервала между 23 и 28 градуса. В района на София очакваме да бъде около 22. Пловдив 28, Велико Търново 24, 26 градуса се очакват в Бургас. Налягането се повишава и в днешния ден то ще е близко до средното за месеца. Облачно и дъждовно ще бъде времето и в планините, където вятърът ще е умерен до силен на места дори и бурен от югозапад. Облачно време има и над Европа. Много райони, там ще вали дъжд, западните, в централноевропейските страни, по-късно и на Апенинският полуостров. Слънчево ще се задържи в района на Испания, при нас на Балканите облачността постепенно ще се увеличава и се очакват валежи от дъжд. До края на седмицата в страната ни времето остава типично пролетно. В сутрешните часове със слънце, след обяд с развитие на купесто дъждовна облачност и превалявания от дъжд, а температурите ще са в интервала между 22 и 25 градуса. Толкова за сега от мен. Останете с нас.